винаги се цупи и винаги е в драма и винаги се разкъсва. Кой съм се била събирал в Миге. Събирам се с хора, които ти не познаваш. Защото не са някакви наши наборчета и не има някои наши. Събирам се главно с Богу, с Яво, с Колко, с Наско. Хацко, нарко. И всякакви други вариации на името. С парушави хора не ги познаете, те не са на нашите години, че да ги познаете. Първото, което е, второто, което е, не са някакви фейсбук звезди, какви сте ми им изговориш, като сигурно аз съм единственото момчета с Алекс. Толкова. Александра Атанаса не е от моя клас, моля ви, не мога да я гледам, не мога да я поднасям. Че така... Нещо, говориш ти за Алекс. Кой някак говори, те виж ми се прави на рождения ден на някаква шиба на снимка, където съм се била с него с коста и шиба, майката шиба, ще кажеш, че ни. Кой някак се прави? Че така, ако беше преди ците, ще да оплюя.